Торонто запазиха на спокойствие, когато съперника се подкъсна малко. Много бързо възстановиха равенството. Играят постепенно. Не се притеснява. Запазват спокойствие, знаеки, че има достатъчно време до края. И ето го момента, в който успяват и да дръпнат малко. Тук мисля, че коментарът е излишен. Страшно забавни са така да речените Air Bengal или Air Bengals. Сега ще се справят, предполагам, с един раптър. Ето така се справяме ние с раптърите. Заяви диктора в залата. Важно е обаче какво ще направят играчите на паркета, за да се справят с